Помогла? Това беше за... Това тя. Мога да... За поведецки сплав. Те забърни, що? Отивам на работа. Ще проведа дружески разговор с недружелюбната ми шефка. Чакай, ще ти се обадя. Лилиан? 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 Защо търсите в този басейн гъбата с квадратните гащи? В Nickelodeon Play си го има. Има го и Алвин, и Пес Патрула, и още много други приятели. Активирай Nickelodeon Play за тонове детски с план Total Plus и го управлявай през MyTelenor. Защото изборът е твой. Те имаш 300 лева. Назаем. Ей, Ники, да поливаш цветята, докато ни няма. Какво очакваше? Заемите от приятели крият изненади. Вземи заем от Easy Credit до 31 юли и може да спечелиш уикенд за двама на море. Заяви и онлайн. Пазарувай онлайн с Visa Femac и вземи повече. Плати поръчката си с Visa и вземи 10% от стойността й като ваучер за отстъпка при следващо пазаруване. Поръчвай удобно, където и да си. Femac. Идваш ли на среща с нови снак с Geo Donuts? Неустоима сладко-солена среща на хрупкав карамел с въстъци. Заедно различните, но любими вкусове се допълват изкусително. Наслади се на срещата с Geo Donuts. Чио, чио! Каква е тайната на щастливите?